Учебната година за някой започва като спускане в дълбоки води, а ежедневието ни е пълно с дразнители. Трудно е да се концентрираме и да стоим фокусирани върху задачите си. Стресовите ситуации понякога дори могат да ни извадят извън нерви. Не се отчайвайте! Има решения и за детето ви, и за вас. Heltix Center е мястото, в което можете да развиете пълния си личен потенциал или потенциала на детето си. Невротерапията, която предлагаме в Център Heltix, подпомага способностите ни да овладяваме стресовите ситуации. Как да се фокусираме върху решенията на предизвикателствата, с които се сблъскваме? Подсилва паметта, засилва мозъчните ни функции, подпомага способността ни да се фокусираме, когато ни трябва най-много. Heltix – начинът да овладеете целия си живот и да помогнете на близките около вас.